Зверско нападение заради 100 лева в Пловдивско. Подробностите веднага. Здравейте, вие сте с онлайн емисията на TNS TV. Аз съм Антон Биров. Маскиран мъж преби и ограби самотна жена в пловдивското село Ръжево Конаре. Нападението е станало след като жената е заспала. Нападателят е ударил потърпевшата в лицето и е взел 100 лева. Тя е откарана в Пловдивска болница, където е настанена в хирургичния блок. Жертвата е с травми по гърдите и лицето. По темата работиха Ива Модова и Парашкева Иванова. 93-годишната Дона Чернева живее сама в пловдивското село Ръжево Конаре. Във вторник вечерта легнала без да заключи външната врата. Изведнъж в къщата се промъкнал неканен гост. Като ме фана за гушата, то ми насъпкала главница в устата и държи това цицка и удра в главата. Знаеш към голи са главата е? С чимрукът. Удра, дето види. Нападателят си тръгнал с 100 лева, остатъка от пенсията на пенсионерката. Жената се намира в Пловдивска болница с кръвонасядания по цялото тяло. Аз друг път по-ранко си заключвам сайдата. Сега, мога да бъдя толкова краке, то ми даде едно аспиринче. Да пие и аз ще лежа така е. По едно време ми се тръпна и свети нещо. Викам, а това не е ламба, кой това ли е свети? Сега беше към 9 часа тата. И като се метна в разменика нещо, аз толкова ще за колектото почна да ме види. Давай пенсията. Бе, момченце, не така бе, баба, аз съм на 95 години вече. На никой не съм сгрешила. Ко си прави, викам, бе, нямам пари, бе, баба. Синът си отиде. Купи ми сири, купи ми всичко ми накупи. Ням. И взима пари, че да си ги донесе там на Пловдив. Не, давай пенсията. Близките на пострадалата все още не могат да си обяснят случилото се. Извършено може би от някой лумпин, който е знаел, че на тази дата се взема пенсия. Много ли пари дават? По 150 лева пенсия и тя ще вземат, жената няма кой да иде цял месец. Изкарат го, че всички болни, виждаш как е и право ги пускат. Експертите по сигурността твърдят, че напоследък крадците подбират жертвите според това дали са монтирали аларма в домовете си. Нападат се предимно самотно живущи хора, възрастни, които няма никой около тях, не са охранявани по никакъв начин. Хората, които ги нападат, предварително събират информация и влизат точно в такива къщи. Миналата година отново при грабеж в село Ръжево Конаре е била убита възрастна жена. Автобус от градския транспорт блъсна млада жена на пешеходна пътека в Пловдив. Инцидентът стана в късния следобед на кръстовището на улица Гладстон с булевард Руски. Автобусът се движил по линия 66 от Търговската гимназия по маршрута си към полиграфията. 20-годишната жена пресичала на светофара, когато рейсът върхлетял върху нея. Шофьорът не успял да спре на време и я ударил. Пострадалата е откарана с линейка. От лечебното заведение съобщиха, че тя е с комоцио и леки наранявания, но е без опасност за живота. Дълго време булевардът бе затворен за движение, полицаи регулираха движението, а заради инцидента се образуваха огромни колони от автомобили. Румен Русев остава главен архитект на Пловдив. Това заяви кметът Иван Тотев. Вчера от местната структура на ДСБ поискаха оставката на главния архитект заради казуса с съборения тютюнев склад. Според кмета обаче няма основания за освобождаването на Русев. Очакват се резултати от течащата проверка на окръжна прокуратура. Тотев разкри също така, че от община Пловдив още през декември 2014 година е било пратено запитване до Института за паметниците на културата, дали Ориента и още 9 обекта в центъра са такива. Все още не е получен ясен отговор. Общината ще формира комисия, която да иска становището на Националния експертен съвет. Това е единственият орган, който може да разпореди възстановяване на сградата. Няма да има никаква смяна, дори на Русев смятам днеска да му се обади, ако има някакви съмнения в неговата глава да си тръгва, да му набие канчето. Абсолютно по никакъв начин не мога да си помисля дори, че ще сменям Румен Русев. На този етап
цялата процедура по преписката, която имаме в община Пловдив, е абсолютно изрядна. Оттам нататък, произхода, документите и така нататък, това вече има органи, които ще вземат съответните решения или, в смисъл, съответните проверки. Имаме 10 обекта, които са с неизяснен статус. Това е един от тези 10 обекта. За тези 10 обекта през декември 2014 година уведомяваме Института по паметници да вземат мерки, да не уведомят какъв е статус на тези бели квадратчета, за които ние не знаем нищо. Към настоящия момент ние все още нямаме такава обратна кореспонденция, освен че там се работи по правене на технически грешки. Ако вие ми зададете има въпрос, господин Тотев, кулата на Сахатепе е паметник на културата ли е? Аз ще ви кажа, не знам. По документи не. Най-вероятно е паметник, нали? Но по документи не. Гражданите на Пловдив получиха признание от еврейската общност в България. От Организацията на българските евреи Шалом връчиха на пловдивчани в лицето на градоначалника Иван Тотев специалния почетен знак на организацията. Той е израз на благодарността към жителите на града, които с риск за живота си са спасили своите сънародници евреи от смърт в концентрационните лагери по време на Втората световна война. На днешната среща, провела се в сградата на община Пловдив, бе и нейно превъзходителство Ирит Лилиан, посланник на Израел у нас, която също изрази своята благодарност за подвига на пловдивчани. Ние сме горди с нашите предци в Пловдив, с извършеното от тях, но то не е акт, който се е случил изведнъж. Пловдив е един от най-мултикултурните и мултиетническите градове в България от хилядолетия насам. Ние, българските евреи, всички други етноси в страната, най-вече български етнос, който е държавно образуващия, винаги сме били едно. Ето това е нашия почетен знак. Той се дава на гражданите на Пловдив, наследници на достойните българи, които са защитили и спасили своите сънародници евреи. אנחנו, אזרחי מדינת ישראל, נישאר לעולם מלאי תודה והוקרה לעם הבולגרי. Ние, гражданите на Израел, ще останем завинаги признателни за това, което направи българския народ. След публикация на TNS.BG дали преместеният кметски паркинг до радио и телевизията е законен, той вече пустее. Във вторник ви показахме как кметът Иван Тотев бе паркирал колата си на новите паркоместа, които са сложени точно до контейнери за смет. Заместник кметът Златин Велев тогава заяви, че няма нарушение на закона. Зоната била с пропускателен режим, а сметоизвозването ставало в ранните часове и така колите не пречили на обслужването на контейнерите. Полицаи пък обясниха, че в случая кметът не е нарушил закона, тъй като има поставени знаци, които указват паркоместа. Самите знаци обаче са в разрез с закона. Дали новият паркинг на властта пустее заради страх на кметовете да не бъдат хванати отново в крачка, не може да се каже. Локомотив Пловдив с изненадващ трансфер. Бившият футболист на Базел и Национална България Иван Иванов се присъединява към тима. Неговият договор ще бъде за 15 месеца. Това ще е втори престой на Иванов сред чернобелите. Той игра с тима през сезон 2007-2008 година. Такива бяха новините на 10 март. Какво се случва в Пловдив и региона, следете в новинарският сайт tns.bg. Довиждане до скоро! Облаците се разсейват утре над Пловдив и слънцето най-накрая ще изгрее. Температурите също ще се покачат. Живакът ще достигне до 14 градуса в следобедните часове, а в сутрешните термометрите ще показват 7. Синоптиците не прогнозират превалявания.